стояне, как си изкара лятото? А, с смесени чувства. <laughs> Долу, горе, добре да кажем. Особено по средата. Не знам, ние мисля, че последния път записвахме къде през юни. Да, отдавна беше. Началото на юни май. Но вече минаха почти. Ние сега, сега е какво? Сега е средата на септември, някъде към 12 септември. Почти минаха два месеца и половина, ако не и повече, които да, не сме записвали, което е супер странно, между другото. Ка цяло с теб да не се виждаме всяка седмица, което може би също е някаква форма на патология, да. не е, е малко особено. Малко лечение. Де, бе, стоиме, с, стоиме с Диана вкъщи, нещо обядваме и само стои си, мисля. Не, аз подготвил съм се за следващия епизод с Стоян? Съм такъв, няма следващия епизод с Стоян, супер е. Класно вода, викаш, какво нещо да. е. то не знаеш, че този ти вкарва някаква структура да. и някакво как очакване ритъм. и така нататък. Да. И някакво PTSD, очевидно. М -м. Е, му, човек е в, в ужаса. А ще видим дали ще наваксаме. С темите. Да, би, ние мисля, че сега сме си планирали нещата до началото на ноември, така че... Да. Да. Трябва. Добре, ние, да, ние, ще бъдем нали, най-, най абсурдното клише, естествено, днеска и ще говорим за, за всичко, което хората говорят вече от един-два uh, месеца, само че са закъснени и най-вероятно по много по-смотан начин. А... Uh, Както се знаем. Точно така. Сме, в крайна сметка за какво правим това подкаст? Ми именно, именно за това. Uh, и то е? Гледах Опенхаймер преди му беше премиерата, мисля, че беше края на юли, началото mm. на август, нещо такова, аз го гледах преди около две седмици. Mm -hmm. а, и то първо гледахме там да се организираме с хора, пък то няма, няма място в IMAX, пък някаква такава битова трагедия, да, отиваш и гледаш yeah. пък там местата само в края, аз пък искам да го гледам в центъра, нали, някаква така yeah. поредност от е, баналности. В крайна сметка с никой не се организирахме, после се дигнах с приятелката ми и отивахме да го гледаме. Хубаво. Не нали, отивахме а, с някакви такива микс очакване, защото хем, хем е някакво такова, нали, не Барбенхаймер. Не, не има някакъв хайп. Хем всичките филми, които а, аз съм гледал, които са някакви такива тип биографични, с някакъв твист, нали, така че да направим все пак холивудски и така нататък са по-скоро 5 от 10, в добрия случай. Е, прямо Imitation Game, може би, е някакво леко изключение, но и той не е фантастичен филм. В смисъл, според мен е, е на моменти безкрайно скучен. може би ти е 6 от 10 за мен. И почвата на съответния филм и е с най-лошото. Най-американското нещо на Нолан, което той прави, което аз приемам на мен ми е цяло непонятно, почва и вупидва баса. ни има напрежение. Бас, 10 минути. 30 минути. Бас! Ву, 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 гледа звездите. Нищо друго не се случва. Ву, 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 и с такъв... Бебено. Не ми е смисъл. <сълзвили> нали? И рано това нещо не се промени в продължение на 3 часа. Нямаше значение какво случва, докато не гръмна бомбата. С по-връстна истина. Гръмна бомбата. нали, само такъв бас, което просто беше непонятно. Но между време, но в рамките на целия филм, според мен е пейса и начина по който бяха го направили там първата част преди а, там дела, неща и така нататък, беше изключая тая басова ужасия. Може би най-якото нещо, което аз съм гледал за такъв тип филм. Мисля, за мен филмът беше супер. На тебе как ти да. влезе? Ами, аз това ще я да питам, тъй като ние си говорихме и преди това, а, къде ти е ключа към този филм, който накара да, да му дреш повече от пет точки и защо не гледа преди това или след това гледа Барби? Филма, след защото това. след това. Между другото, да, това. това е класическия вариант. Нали. Повечето хора предпочитат нали, този е вариант, но заради баса да. имаше доста видеа, в които препоръчват да се замислите дали първо да не гледате Барби, докато още имате добър слух, нали. след което да отидете нали, в нали, Ада на, на Нолан и нали, цялата работа около атомната бомба. Така че между другото, това също е част от целия маркетинг около двата филма, М -м. защото те наистина се превърнаха не просто в атомна бомба, в маркетингова атомна М -м. бомба. Нали, включително в това сдвояване, което те направиха и с първата дата на прожекции и така нататък, което беше някаква форма на заиграване между самите режисьори или как да кажа екипи по-скоро, но се превърна и от това много спечели според мен. Тук този мутуализъм всъщност не е mm -hmm. равностоен. Има един много сериозен паразит, това е Барни. <laughs> който и смучи страшно много. Нали, включително през такива видя искаше да е първи, за да може след това да гледате Опенхаймер. Така че Uh, е сериозен паразит, uh, Барби е сериозен uh, паразит. Както е. винаги. Да. Uh, и цялата компания от Заре, нали? Но както и да е. Така че. Аз пък гледах обратно. Първо, mm. наистина, гледах uh, другия така. Ин и Ян, може би. Това е Ин. А, в тази комбинация гледах Барби и то гледах на телефона си, защото просто трябваше да го гледам. Нали, гледах го по задължение, защото ми се обадиха и искаха да го коментирам. Така, нали, в приятелски разговор, не официално. И как. на телефона си, бе? как? Е, сега ти пък искаш да издавам, не? Не нали, е така. Гледах го по някакъв начин а, и поради тази причина. А, Нали, го гледах изцяло от научна гледна точка. <сък> академично? <сък> Тоест, да, академично. Без никакъв а, а, фокус върху естетиката, върху начина по който е направен, нали, за сне, детайлите, кой къв костюм се е облякал и към каква сцена от коя година от миналото реферира, защото със сигурност нали, това е отбелязано в повечето от видеята, които са по на двата филма и особено на комбинацията, е отбелязан факта, че имат много голямо внимание към детайлите. Там в почти всяка сцена някакви препратки към някакви други факти, които обикновено, да не кажа, 90% от хората не знаят. Обаче, нали, е факта, че има такива препратки, за които М -м. ти не знаеш нали, прави екшена много по-сериозен и ти знаеш, че гледаш нещо, което е страшно добро, обаче не знаеш защо е страшно добро и това е много добре за маркетинг. Тоест, а, за мен Може е това, ми което ми... Може би не е само за нали, за твоето самочувствие, като това, че гледаш най-хубавото в момента. Нали, особено ако а, видиш и двете страни, ин и Ян, на, на, на тази кампания, нали, която нали, се задвои наистина в движение, нали, тя в процеса се оформи като някакво взаимодействие. Така че, а, Опенхаймер, след това огледах вече сериозно, нали така да се каже, но на мен наистина пък ми в някаква степен доскоча. Али, първо, hmm. че схемата на, т.е. интригата е забъркана нарочно малко по осложнена за разлика нали, от Барби да речем, където всичко е ясно, защото съм от начало, макар че и те претендират да изненадат. Но беше много дълъг пивом, първо. Hmm. И е, така в общини, с нищо не ме изненада. Това искам. Hmm. Да, нали, за мен това беше едно много голямо клише. Целият mm -hmm. филм, в който ми каза нещо, което аз някак се знам и което очаквам да чуя. Нали? А, гузната съвест на науката, от една страна, и от друга страна нали, този натрапчев, горчив вкус на, на естетиката в Барби. Тоест, и двата филма за мен са... А, а, може би с факта, че са двата едновременно, някакво... Това е двойно отрицание, така да се каже. На, на клишета даре някакъв импулс на, на цялата работа. Има наистина драма. Иначе оттам нататък го гледаш по-отделно двата филма. За мен са клишета. Смисъл, съдържанието им е, да, може би е много по моментния Момента, в който излиза Опенхаймер, е, Опенхаймер е много по-подходящ. Защото mm -hmm. наистина има, знаем часовника, не сме си говорили за ядрената война и проче. Наи, наистина имаме ситуация, в която е много важно да, да припомним това клише. Mm -hmm. То е критичен момент, в който човечеството е станало способно да унищожи не просто себе си, а цялата Земя. Това е много mm -hmm. важно да го припомним. А, но. То не нали... само да го припомним, а да го кажем. Да, да го покажем, даже, може би, защото, Шото... казваме е слабо. Да, ти мисля, че имаш една презумция, че хората знаят. Mm. Хората не знаят. Според мен това не е нещо, което е. Мисля, да. Този поглед към тази част от нали, историята, според мен е не е лесно достъпен за всеки. И съответно не е лесно преведим за всеки. То, дори някой да може да го прочете, не значи, че той си го превежда в главата с реалния му смисъл, с реалното му значение и тежест. Така че за мен е това нещо, как, както и серия други са банал, неща са банални. Фашизма е банално нещо. Мисля, едно от най-баналните нещо е диктаторство. Мислено, то, то, то по дефиниция е банално. Но то е много важно да може да бъде показано и осмислено и съответно да ти влезе през, и, през емо, и през емоциите. Ами, да, че това го постига. Ами, е. че това го постига. Въпреки, че, въпреки, че нали, има пасиви, и според мен е филма, а, мисля, че може да фана и да, да те пипне на конкретни места, така че те замисли. А, значи, това, което ме притеснява е тази, точно тази естетизация на прометей, който, нали, едва ли не е. Какво е дал? Какъв огън точно е дал за да спаси човечество. Всъщност, той е антипрометей, нали, ако ще mm -hmm. трябва да го кръщаваме на някой по-древен герой. А, всъщност, това, което е дал, той, нали, даже не е преимущество в една война, защото те са го имали, една, един фантазъм, нали, за сила, който обаче се е реализирал до степен, на която може да доведе до унищожението на човечеството. Тази естетизация и тази драматургия вътре в него показва, че той е един много висш човек всъщност и въпреки това е създал най-голямото зло на Земята. Нали? И, и това, тази смесица от някакво отвращение и уважение, което... В психологията си има компартментализация се нарича, т.е. разделно мислене, т.е. две неща, които силно се противоречат, трябва по някакъв начин да живееш с тях mm -hmm. в съзнанието си, отделно очевидно, но някакси ти трябва да, да намериш сили вътрешни или начини, механизми, по които да удържиш и двете. Той е много mm -hmm. добър човек и едновременно с това е мистер смърт, нали, смисъл... Mm -hmm тази естетизация, според мен, със сигурност има касов успех и затова не ми харесва нали, това осребряване на, на, това клише през естетизацията на някаква вътрешна драматургия на човек, който е създавато на бомба. И то не е създавал, нали, организирал всичко това нещо, за да може да го стане факт. Нали? А, превръщането му в герой, героизацията на цяла ситуация и на нея и на Америка, включително през гузната съвест, през чувство за вина, което се оказва някакво преимущество, което се оказва нещо много хубаво реално за този велик физик на всичкото отгорето е. Най-добрият учен и очевидно от морална гледна точка е изключително чисто чист, човек, който се е причистил чрез своя морален катарс, който никой не е преживял и е умрял с чувство за вина, о, Боже, колко е велик. Нали? Ето това. Веднага отива в банковата сметка на някакви хора, които нали, правят добър маркетинг на фона на Барби, която mm -hmm. пък с нейната, както казват, пластична а, феминизация, нали, а, прави нещо друго, но по подобен начин. Механизма е много близък, с друго клише, което се опитва отново да устранности естетически. Mm -hmm. И от тази гледна точка, всъщност, това, което мен ме притесни и, и това, което аз бих ти опонирал, е, че всъщност нещата, които трябва да научим за Опенхаймер, според мен трябва да са много по- автобиографически, т.е. много по-стилистично неутрални mm -hmm. и може би м изглеждащи скучно. И нали, това mm -hmm. нямаше да стане хит, нали? Сигурно mm -hmm. си нямаше да влекарат толкова милиони, да изкарат още повече милиони от mm -hmm. този филм. Но това е истината. Докато и там има, как да кажа, има противоречия със сигурност, има други. И тук е, нали, той е списан самия герой на Опенхаймер. Нали? Mm -hmm. и ясно, че има вътрешни борби и всякакви други неща. Не е най-добрият човек, но е човек с съвест, която съвест очевидно непрекъсно излиза през визиологията му към камерата, за да може да се покаже неговия морален облик на този велик, пак казвам, физик. Тоест, тук имаме физик, който а, с много сериозна етическа база има. Откъде е дошла, нямам представа. А, при условие, че организира подобно нещо и го прави от начало до края. Така че за мен най-важният въпрос, който трябваше да се адресира, нали? наистина, какво може би го оставят като отворен край. Нали? Окей, това ни дава възможност да говорим за това, но какво го кара в крайна сметка, той колко време се занимава с това нещо и през цялото време страда морално горкия и въпреки това не спира да го прави. Защото, видите ли, Америка трябва да бъде велика. Нали? Трябва да победи в тази война и да изпреваря Германия. Еми то това е в основата и на това, което се случва в Украина. Така че в общи линии нали, аз мога да героизирам така и Путин. Нали, в смисъл спокойно мога да го направя. Стига Сига само да покаже нали, пред камерата лице, което нали, очевидно, тъжно и умислено какво направих аз. А обаче пък трябва да го направя в името на Велика Русия. Нали, смисъл, трябва да на нали, не хората, които настъпват нали, в това поле и всеки един момент могат да направят неизбежното. Така че, разбираш ли, тази естетизация и героизация на едно клише, без никаква критическа, как да кажа, подривна дейност на цялата тази система, т.е. самото подриване се е превърнало в ефект. Нали. Факта, че те не са стабилни, не са някакви, освен военните, които, окей, и там имаше някакво подпукване морално, нали, но цялото това м м разклащане морално се оказа нали, под формата uh -huh. на... Ето, виждате ли, какви велики хора стоят за този проект. Слушайте, имам чувство, че си гледал не Барби е Опенхаймер <съква> на телефона си. А, ами също с няма как да съм по-несъгласен. Поради много причини. едно от нещата, които каза, защото мина през по-голямата част от критиката ти върху филма, е, че Видиш ли, нали, трябва да е по някакъв си начин по-измит, по-неутрален, -по -по -по, нали, без тая вложена емоция. Нали. Това е по този начин да представяме тази история на Опенхаймер или като цяло на проекта Манхата, но знаеш какво това вече е правено? И то много пъти, включая за Опенхаймер, имаш от 80 някой един фантастичен биографичен филм на BBC. Супер между другото, ако искаш да гледаш фактологично удостоверен адекватен байопик, гледай него. Има серия предавания и по National Geographic, и по Discovery, и така нататък, което още бяха истински нали. А... Uh, истински места, където му оглежда достоверна информация. Не, не, мисля, има места, където може да извадиш тази информация. Има супер биография на Опенхаймер, не, точно Modern и Промития. Все толкова е дебела, с uh, 6 пункта шрифт. В смисъл, успех да я прочетеш, тя е феноменално добре написана, много добре информирана, пълна с референции и също и с uh, архивни снимки и така нататък. Ако искаш също да добиеш информация за... Uh, а, нали, науката за цялото това нещо, също имаш, знаеш колко много имаш точно такива извори. Що не работи това, бе? Що да не работи? Защото е, никой не се интересува от това нещо. Да. Защото това е много конкретно, специално нещо, което хора само със специален интерес бих се заинтересували. И това не е само конкретно за Опенхаймер, mm -hmm. то е фундаментално за повечето неща, които са една идея по-сложни, изискват, имат някакво конкретно политическо значение или научно и прочее. Те някои от тия неща просто не са очеизвадно интересни, така че да хванат да бият ваша Мара, на някой и да внимаваш за това нещо. Квантова механика, мамата си страка, слушай какво се случва не, не работим по този начин. Някои хора ще бъдат заинтересовани, главно защото са или в такива академични среди, или защото се водят нали, интелектуалци и трябва да се интересуват от тези неща и тъна. Но в общия случай, ти ако си човек, който просто иска да си живее нормално живот, може, никога да не знаеш нищо за Опенхаймер. В смисъл, в общия случай можеш просто да си чувал нещо за проекта Манхата, но там някакви бомби са имали. Mm. Горе от това е. Така че, според мен, е това, че ти вкарва а, тази тема и дори Съществено количество детайли, колкото и спорно да е това относно нали, колко са достоверни всичките неща, които са вкарани във филма, защото има леки спорни моменти, и според мен, нали, това, че ги вкарва в най-грозното нещо, естествено, за интелектуализма, мейнстрима, според мен е mm. феноменално добре. В смисъл това е едно от най-адекватните неща, които може да правим с такъв тип познания, което имаме. И да повдигаме такива теми, включая и морално укорими теми. В смисъл дори ти да приемеш, че ето Опенхаймер. Нали, този злосторник, който е направил това нещо, което никой добър човек не би направил и така нататък, пак е хубаво да бъде поставено в публичното, публичното съзнание, така че да мислят за него, отколкото да не се мисли за него. Така че, напълно съм не съгласен, че това първо трябва да бъде отнето от него всякаква емоция и така нататък. Напротив, това се добави още. Е, всяко и нещо повече. Според мен трябва да има повече такива а, прегледи на биото, да не само Втората световна война, хора се стрелят, нали, правят неща и така нататък, а да имаш повече неща, които са от обществено значение, които имат някаква кукичка, така че човек да иска да се заслушава, така че да му е интересно, да му влезе през емоциите по някакъв начин. И това е идеята така на сметка на И Каква е последица от това? Ква е идея? Ква е, какъв е резултата от това, че милиони хора гледаха Опенхайм? В смисъл, как, как ами е? какво ами, Какво, Хора се заинтересуват ефе... е, Да, и какъв е ефект, защо това е добро? Как го мериш това? Ма не, не, защо това е добро се заинтересуват? Тоест, Те се некъде... не интересуваха до толкова да гледат след това Барби и да направят Тоест... нали, атомна бомба, изригваща в Орозов свят. Тоест, според тебе е по-добре да не знаят за това? Не, защо е добре да знаят това, което им казва? Това е филм е въпросът ми. А не, аз не казвам дали е по-добре или не. Каква е следващата стъпка? Какво, какъв е ефекта от това, че те по-знаят за махата един човек, който, видите ли, е голям герой, обаче е измислил атомната бомба. Сигурно ще е същият човек, който ще измисли следващото оръжие за масово унищожаване mm -hmm. на няколко планети, да речем. и Ще е страшно велик човек и аз ще му съчувствам. И, какво Тоже... правим след това? В смисъл, защо това е добро? А, а, нали, примерно факта, че нали, те, които трябва да го научат, трябва да направят някакви по-големи усилия, да гледат някакви скучни филми и така нататък, или пък да ги направят по някакъв по-различен начин, без да имат този касов успех, uh -huh. е лошо. Защо? А, защото не винаги. Но защо дава да има така квалификация, че едното е добро? Ами или лошо. Ми, ти го Може казали. да е полезно. А добре, защо е полезно? Ми, защото според мен кара хора се заинтересуват за неща, които не са толкова заблудени. те се заинтересуват какво правят искам да, да продължим този процес, защото за интереса, дори в маркетинга, който ти познаваш uh -huh. много добре, нали, е първата крачка. След това трябва да е има екшен някакъв. След това трябва има е нещо. Нали, просто не да понякога само по себе си информацията ти е контекст, който ти позволява да взимаш по-добре решение. Мисля, ако ти имаш нещо, което ти променя светогледа през нещо дребно, просто ти да знаеш тази допълнителна информация, която дариш ще е от Опенхаймер или дали е от нещо друго, което е свързано с някакъв контекст за света, в който живееш, това според мен е полезно. Ако се опиташ да излечеш директна корелация, ето, сега тъй като гледах Опенхаймер, сега ще си хвърлям разделно букулка, нали, на fucking luck, не живеем в такъв тип свят. Но това не значи, че няма стоеност. По същия начин, защо изобщо четеме книги? Е, тук, какво си направил, си прочел конкретно на Адорно, на Също нещо то е, ти ако искаш Ха, да направиш да. да, пряка корелация нали, от не, ето това съм направил и сега виж колко не, съм по-добър човек, но то не работи така светло. Просто ти казвам какво защо нали, смяташ, че е било нали, ефекта от uh -huh. този начин на представяне на Манхатън проекта е по-добър, защото просто е по-масов, от ефекта, който имат, нали, филми, които са значително по но Шу... са доста по-реалистични, да речем. Шу, такива неща променят нагласите на хората към света, разбираш? Мисля, това е едно от тия неща, които са полезни. Какво ще е, Има ска... хора, които са станали физици, защото са гледали Интерстелър. Има естетизацията на наука и на прогрес, принцип помагат хора да се интересуват повече от наука и прогрес. Човек ще фане, ще стане физик, няма да отиде се занимава с маркетинг. Примерно, знаеш, имаш неща, които принципно имат косвени ползи вследствие дори на извергната естетика на, на хората. Тоест, ще станат повече хора физици в резултат на този филм. Ако много проста, нали? В не, напротив, мисъл, имаш много чрезвичайни резултати от това нещо, което да. не можеш да ги опростиш. Просто е безумно да ги опростиш, защото не работи по този начин изкуството. А това е изкуство. А, ага. Точно така. Значи, ако е изкуство, това означава, че нали, това се придържа към някакви реалности, реалности но е измислица. Нали, Естествено. Така, историята по принцип, нали... Тук вече влизаме в малко повече философия на историята и как се представя историята. Нали? Това е някакъв раска, с който изчиствени неща, нагляга върху други, добавя трети и така нататък. Тоест, mm -hmm. начинът по който колкото и е обективна да е претенцията на историята, историографията е в крайна сметка някакво подреждане, което означава, че е някаква измислица до голяма степен. Филм е още по-голям нали, скок от този подход към вече едно много по-свободно бране с факта. Така че информацията, която имаш там, със сигурност. Нали, е направена а, нали, да ти въздейства, а не да те информира. Нали, така. И, и че е комбинация това... от двете. Да. М -м, това, което те информира, е до някъде... Нали, то, нали, ако искаш да се информираш, няма как да решиш на този филм. Не отчиташ само на този и, филм. И, Но, принципно, както ти сам каза ти обикновено имаш нещо, което ти задава първо тон и след можеш да а, това може да продължиш стъпките нататък. А, ти може да, да се доинформираш. Ако решиш, да. може да не се доинформираш. Това значи, че няма пак стоеност. Yeah. Според мен е, опоручена е, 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 идеята, че ние трябва да фанаме да излечеме конкретно някакво зрънце yeah. на, на полезност и да кажем, ето, ще го сложим конкретно в ето, не, е това е идеята тази... е ми. Идеята ми е нали, не да падаме така възнак пред някаква икона, защото това са филми, които създават икони и са Самата икона става икона, нали, мета икони, нали, самия филм става икона, нали, да, да вече да превъзнасяме какъв невероятен филм и какво се е случило, а да видим къде са му проблемите на този филм. Иначе uh -huh. филмът е хубав. Аз нали, пак казах, нали, със сигурност нали, в пъти по-добър и от взаимодействието от, от Барби, и взаимодействието му печели. Е Барби просто си прави една много добра. Барби е по успешен филм от Опенхаймер. Еми, и то на фона му. Да, в, смисъл, а, в този смисъл аз нямам нищо против филма. Имам против неговото възвеличаване и това на безкритичното му възприемане като нещо невероятно като успех. напротив, пак казвам, е, се, но направене с всичките му особености. Аз даже не знам какво Еми, има, е, как... Батман, нали? В смисъл, има, го, има е тая тази... Точно и иконизацията. Нали, айде така да. се каже. Иконизацията има. И това е най-опасното нещо в този филм. Тоест той трябва да се гледа, нали, uh -huh. с очила, с филтър, който маха този слой. Защото този слой е измислица. Нали? Този слой го няма. Това са хора, които, нали, страдат от нали, темпорална миопия. Категорично. Нали, това, са, това са учените. Физиците особено. Uh -huh. нали, и аз не смятам, че трябва да има физици в този свят, ама ако ги оставиш на, как да кажа, на, на собствената им наука, там нямаше един, как да кажа, различен военни физици бяха. Нали, това е бъдещето. Това ли е бъдещето. Това ли е иконата, това в която искаме? Еми да, войната, за разлика от Барби света, нали, ето тук е двете, но пак може да се направи паралел. Където пък война няма. Най-много да са биеш стопки, нали, които са гумени. Нали, така. Но а, а, това, а, това разпределение на света между два центъра, военни и физици, нали, които реално въртат всичко останало и съдиите са поставени, всичко е. Нали. В смисъл, света има две оси, нали, около които по някакъв начин разделя въртенето си. А, и те, как да кажа, изземват абсолютно всички възможни интерпретации на света около тях. Това е... за филма не говорим? Да, ли за, за филма? За и за това, което показват. Еми, може би, по време на война със сигурност военните са отстъпили някаква власт на физиците. В служба, защото са разбрали, защото в един момент знаеш във филма какво казва, тук нататък поемаме ние. Тоест, бяхте се физици, супер бяхте, обаче от тук нататък, ай, вече доиждане, отидете си обратно в университетите, нали така, а, а, на физиците. Така че... Защо е добре с физик? За да може ние военни да те накара да направиш бом... бомба а ти като сляп нали, да я правиш след това цял живот да съжаляваш. Uh -huh. Обаче атомната бомба къде е в момента? Ами, кой я е управлява? Физиците я управляват? Uh -huh. нали, те в с... Физика... никакъв време нямат заявка да я управляват. Ами, на те я създават. Нали. Те са okay. майка, баща, внук и т.н. Всякакви роднински връзки имат с на бомба. В крайна сметка нали, а, нямат никакъв власт върху нея. И въпреки това. И, слава Богу. и въпреки това. И ми не знам дали е слава Богу. Ами, не, защото в крайна сметка ти имаш. Някво да. упражняването, в крайна сметка, на влаза в една държава, за щастие не се случва от научно развойната клика. Нали? За Бога. Нали? Да. Той, в крайна сметка ти имаш воени, които са подпешни на държавното управление, което е избрано демократично от хората. М -м -м. Така че това по е... Война... Да имаш спор с това нещо, спор, не, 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 не нямам е спор. Няма спор. Просто е, има... света е изчистен нали? до две велики сили даже бих казал, физиката и войната. Политиката по-скоро някакси варира между тях. В крайна сметка, пуснаха ли бомбата? Пуснаха Това uh -huh. беше решение и политическо. Маше, да, и не само това беше политическо, но беше и морално оправдано. Значи този филм а, вкара една морална интерпретация, която предложи оправдание. Uh -huh. Същност, за мен това не ми е хареса, в този филм, че той обясни защо е станало и каза, uh -huh. да, всички ще живеем с последиците, това е много тежко, обаче беше правилно. Uh -huh. смисъл, а в финала, ето, за това е толкова американско клише, е холивудско клише, uh -huh. аз съм пългал, защото съм, беше един такъв скрит хепи енд, в който всички са нещасти, обаче края е щастлив. Uh -huh. нали, в смисъл, ние намерихме щастие дори в нашето нещастие, в гузната ни съвест. Нали, ето това, а, как да кажа... А, а, обръщане на негативното, на, на това, което трябва да посочим, с да кажем, бе, това не е окей, в нещо, което можем да живеем и то, морално оправдано, т.е. ние можем да запазим моралната консистентност, mm -hmm. не, е нещо, което ми, ми бърка в така, как да кажа желанието, просто така беше много хубав филм. Ми не беше хубав филм. Защото той не променя нищо. Но ти нямаш в такъв случай проблем с филма, ти имаш проблем буквално с наратива, който е, за ядрената бомба. Еми, наратива, който е наложен. Ти ако имаше, ти, ако имаше филм, в който не споделя Това наратива беше казано и е много лошо накрая и в крайна сметка това е най-ужасното нещо, което се е случило на човечеството и доста тъпо, че го имаме в момента, нали? ти ще да си хепи с този филм. нямаше да съм хепи, защото това пак е Клише. Това е другото клише на това. Не знам, в смисъл, за това за мен вътрешното противоречие, как да кажа, многократно, нали тази това разделно мислене, това едновременно съществуване на много противоречия в тебе. Ти хем знаеш, че uh -huh. ще унищожиш такова огромно количество. въпреки това системно всеки ден ставаш и правиш следващото крачка към създаването на този инструмент, с който ще унищожиш. ти живееш с това противоречие. И пак казвам, това е висша такава защитна техника в психологията, компартментализацията, която ти позволява uh -huh. да го правиш. И ние сме, между другото, толкова успешни като вид и толкова неуспешни, най-вероятно, което предстои да видим, сигурно, и покрай климатичните пове, точно заради тази наша способност да живеем в паралелни реалности. Между другото, живеенето в филмите Барби и Опенхаймер е точно същия. Той пак е такава компартаментализация. Живееш две абсолютно различни реалности, които обаче се филзват помежду си. И ти. Това е нашия свят. Свят на, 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 на такива хибридни мета-свръхреалности, които ни пречат да видим някакси по-критично света, в който живеем. И нали, затова ние сме хепи в двата филма нищо, че в един сме нещастни, в другите, в другите само по повърхността са Ти Беше ли хепи в Опенхаймер? Би, да, този... в крайна сметка води филма, знаеш, аз знам какво ще се случи. Не, може да ме изненада. Гледам ефектите, гледам нали, такива бонусите, така да кажа, естетическите бонуси. Mm -hmm. В все едно гледаш филм за нали, Батман, точно. Сега, моля те, изненада Батман. Нали, това беше Батман, само че е физик. Нали? Mm -hmm. Какво? Какво повече от това? Аз не смятам, че е, филма е лош. В никакъв случай. Батман не е лош, но е готвен филма. Обаче, нали, някакси той не адресира а, тази кенокрация, или как я наричаха. Нали, Пак, крайна сметка, и ни мъже управляват, било то физици, войни и така нататък. Обаче, mm -hmm. в крайна сметка, те казват какво случва и те са най-великите. Нали, много интересно е паралел да видиш какво правят жените в Опенхаймер филма. Нали? Ако изобщо намериш някакво, изнасят прането, внасят го и та, смисъл или пък са психично болни и се самоубиват. Е, някои от куклите mm. в Барби бяха такива, нали, но не, не успяха да ги героизират, за разлика от uh, Барби, които се опитат да ги направят. Но света беше мъжки, все пак война е, но, разбираемо това е. Но до края нямаше и дори грижата беше маскулизирана. Нали, грижата mm. за японците беше превърната в едно мъжко страдание, което беше страшно велико, особено от страна физик, ли, който е невероятен ген. Бреман, се, се, аз а, това, което не мога да разбера, ти в момента прямо имаш упръка, че хем, нали, те интернализират, че правят нещо, което, бе, по-скоро мамата си траката е много опасно, може да е нали, с ужасни последствия и допълнително може и други хора да го направят паралелно на нас, така нататък. Хем знае, че е необходимо, нали, в крайна сметка да го направят, защото... Нали, е вран... необходимо. <laughs> Ами, не, е ясно. това според. Мен е, според мен е, не е легитимен аргумент. Mm. Ами, наистина не смятам, че е легитимен, защото тук, в крайна сметка, тогава не критикуваш. По-скоро представянето във филма е и тази дихотомия, която имат те като проблематика и така нататък, а отново критикуваш рамените събития и защо О, просто не са се отказали хората да го правят това нещо. Не знаеш какво? Много хора са се отказали да са участвали в проекта именно за революция. А, а къде сте? Що ги няма? Колко минути му посветиха? Защо не разгледахме техните аргументи? Посветиха в интерес нестията във филма, имаше и това. И... Да, според мен е гледна точка на баланс. Час от 3 часа и точка на баланс. Е, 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 е. ма такъв филм искаш да направиш тогава? На първи европейско кино, на от тебе. Е, е, аз ще го направя. Не, това е идеята. Стоя идеята е много, да видим, не, не. Дали Ама, да гледаме филма да, и да видим ме, дали е наистина... Това е този филм. Залишта? Това е този филм. Този филм изглежда по този начин и съответно в него има и този баланс. Не беше само героизиране, ра, ра, щатите са дебест. В никакъв случай не беше само това. Страданието си Ми... Страданието им е великолепно. В смисъл, аз не видях един страдащ японец по този начин. Mm -hmm. смисъл, те страдаха повече от хората, които убиха тези хора. Те са мъчениците хора. Бе. Mm -hmm. В смисъл, нали, тая героизация на едно страдание, което е изцяло резултат от съзнателен избор нали, и то превантивно решение. Нали, нямаш реален противник от среща си, нямаш а, нещо срещу което да се защитаваш така нататък. Ти изпреварваш събитията, фърляш две бомби да покажеш на света, за да спреш вената. Нали, това е морално оправдание. Нали, това сме най-добри като вид. Да оправдаем морално и за това, между това, е най-голямата опасност на етиката и на морал, да оправдаем смъртта на огромно количество хора. Нали, в животинския mm. свят такова нещо няма. Нали, най-много да направиш демонстрация, някаква по отношение на конкретен човек и след това да се размине, нали, но няма да убиеш нали, цял вид, да речем или огромно mm. количество популация от хора. Ние обаче го правим и на всичкото отгоре имаме и морално оправдание за това. И този филм го предлага по един много естетизиран и много така. А, надъхваш начин. Аз това не мисля, ми че е, изобщо е еднозначно моралното оправдание на тази случка. И даже филма го прави по толкова американски начин, че, mm, не, точно, не, че не е еднозначно. Точно. Толкова го подчертават сега, но нали, за хората, които не са внимавали в предишния път, го повтарят още няколко пъти. Мисля, ми ще... ами, те буквално показват, че нали, това нещо е много спорно и очевидно има много хора, които не са съгласни с това нещо. И, и е постоянно върви по ръба. И това, което тебе те притеснява едновременно в това, че а, съответно Опенхаймер, както и серия там от а, неговите сподвижници, всъщност имат съществени проблеми с това нещо и че той се притеснява и такъв мамата си трака, това, това дали е окей okay или не. Ти хем имаш проблем с него, хем казваш, нали, но то все пак трябва това да се показва. Абе, Люба, проблеми Тоест Аз нямам проблем. Аз наблюдавам имаш... филма и ти казвам точки, в то есть, които имаш... смятам, че може да съм критичен. Да, да, но то есть, ти имаш да. също... Тази форма на да компартаментализация, нали? ми... която разделяш това, което е твоето очакване, това... и това, което съответно виждаш. Ти критикуваш това, което виждаш, но ти очакваш повече от това нещо. Ами да, За, ако трябва да се възхищаваме от един филм и да кажем, че това е да не кажа какво Евала. вала. Защото аз нали? ами, филм. Ми, защото много хора го правят. Самия ти го каза. Нали? И аз още е възхи, ми, филма, да, да единствения е от този род, нали, който не е, не е биографичен, ама таз, ангажира и те кара да бъдеш нали, някакси, да се преживяваш. Но ти не се преживяваш, пак ти казвам, може би, защото такъв е типа на холивудския начин на мислене, ще направят Опенхаймер 2. Mm. И тогава, може би, ще покажат как е понците, да речем, се реагирали. Но според мен първи трябваше да бъдат понците в една така драма. Нали? Mm. Просто ние трябваше да покажем как страдат те. Опенхаймер с неговите големи драми можеше да присъства в рамките на 15 минути. Ади 20, ади 30 минути. Mm. Дайте ни 10 минути да видим какво се случва в Япония. Нали, в тези два града. Нали, смисъл, не е да вида някакви красиви пламъци и промете от заре замислен. нали, където е кълве Не могат да покажат нали, още ни 3 часа. Нали, какво правят японците е, в, в предишните не е не 5 години по време на Втората световна война. Източния мога... фронт е едно на от най-отвратителните мога... неща в цялата война. на е смисъл. Но тук атомната бомба е някакси на центъра. Нали? Да, да, то... Това, което създаваме, ти когато, когато което, за толкова, Когато говориш за толкова сложно нещо, не нали, като война, нали, някак си трябва да контекстуализираш. И когато имаш този укор нали, към хората, че как може нали, те да работят върху нещо, което ще убива хора, те в крайна сметка имат тяхната рационализация в онзи момент. Ти не си в този момент. Да. А ти в момента хем съдиш хората в онзи момент. Как може те да го направят? Нали? Не ги съдим. Това му кури така. А за сега как пък няма втора, втората гледна точка нали? за какво са правили японците? Ми направие, бе? тогава, то, това не е аргумент. Всъщност, защото аз нито съм човек, който прави филми, нито нали, ми, дях си, имам претенцията да мога да направя такъв филм. Аз ти казвам, като коментираме, всеки може да гледа филма, може да прецени нали, това, което казвам, доколко е вярно, но за мен този филм морално оправдава едно клише, което е в, изцяло в холивудския начин на мислене за Америка. Разбираш ли? Со, това за мен не е окей. Okay. Колкото и хубав да е филма, каквото и да е нали, отзад, нали, качеството на, а, а, на начина, по който е сниман, на цялата а, такава, а, как да го да кажа, насъстваща, надъхваща естетизация от заря, която е. аз съм съгласен, добре направен. Но много такива добри филми има направени. Лошото е, че те са, пак казвам, те са акцента, който поставя филма. Първо, че просто три часа не са му нужни на това, затова ти казах, че в някаква степен се оттечех. Не защото той е mm. конфликт, е ясен. Той не е нужно, както на те, как ти казвате. и може да го преекспонираш, като в някакъв е, индийски филм. Нали? Аз се очудих и три минути си да си отворя на уста пред вратата. Mm. И пет минути седа да види всички, да не са. Да не би някой да, да си помисли, че някаква друга емоция, освен очудване в момента изпитвам. Mm. So, това го имаше. Той нали, имаше го, и аз не бях окей okay с него. Нали, аз го гледам, казвам го като човек, който гледа филма, нали, вижда положителните неща нали, в него, със сигурност. Много е важна темата, наистина, а, но, нали го имаше това преекспониране, това твърде много изкарване на премен план на едно страдание, което не е най-важно. Приятната Защото... Приятелната бомба, страданието е на друго място. Разбираш ли? И, и, и моралния, моралната дилема, как да кажа, и какво са направили японците? Какво са правили преди? Как са причупили? Какво са случили? Има ли желание? Ето японците, имат ли желание да отмъщат за това нещо? Или пък са готови? Нали? Защото ето и жена нация се подготвя предварително и пуска на бомба в свят, в който не съществува такова. Малко може, море. но тогава може би филма се ще, се казва Хирошима. Да, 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 филма каза Опенхаймер. Еми добре, той и той ти казва, е портал към този живота на е, Опенхаймер. Този филм, този избор също е важен, защото да. Каква е темата? Опенхаймер. Да. И, и защо е важно? Защото е ключова фигура в нашата относително скорошна история. И аз бих казал, че темата е атомната бомба. Което повече ме интересува, тръгнах да гледам този филм за тази тема. Uh -huh. Опенхаймер ми е ясен като драматургия, ср сравнително, нали? Това е всеки физик, който в името на науката, защото иска да направи нещо. И не само физикучен. Mm -hmm. Това е класическа дилема, етическа, която просто нали, не си заслужава 3 часа и половина, може би на фона на големия проблем, който излиза на края. Разбираш ли, просто той е остава недовършен. Клишето завършва с едно морално оправдание, в момента, в който най-много се нуждаем от критическо осмислене mm -hmm. на случващото се. Виж, просто филма завършват. Точно когато трябва да почне. Или не когато точно трябва да почне, но когато трябва да продължи. Mm. А някакси. Не ме пък нещо ми липсваше. Да. Ме ми липсваше повече предистория. Аз отидох да гледам Опенхаймер, а не нали, okay, проектът Манхатън. No. Нали, защото Aha. филма беше Опенхаймер. Искаш за човека повече информация? И то всъщност, нали, това, което аз фащам от неговата биография, да. то има доста, доста полезна предистория, която на тебе ти обославя целият този период от време, нали, когато са били Нилс Бор, нали, Айнштайн, да. проче. Нали. Мисъл, имаш някои от а, лично за мен, от по-интересните за мен автори, нали, като Файнман и проче, в същия този период и тяхното взаимодействие също, тотално да. липсваше от този филм. Ме, това при ако трябва да го изтъкнем като някакъв минус. Файнман се появи с едни барабанчета един път и се появи един път в една кола, където не си сложи очила. Супер, Ричард Файнман. И Пикасо гледаха, където ти нали, имаше по някакъв... Е смисъл, мисъл. не беше... Нали, това нещо, аз бих имал повече. Ако филма беше 5 часа, ще да ми е супер, ако имаше тая предистория. <laughs> и рано, за мен е, ако се фокусираме единствено да. и само върху, а, върху проекта Манхатън, това пропуска идеята на филма. Просто пропуска идеята на филма. То е важно. Да. Важно е да се говори като цяло за темата за ядрено оръжие. но това според мен е един от огромните а, да. плюсове на филма. Нали? За, за, да, за да представи тази тема като нещо, което отново е интересно човек да я е подигне като и, тема, и актуално, докато бие бира с някой. Абсолютно. Но другото нещо да. е също супер важно. Нилсбор. Смисъл. Ама виж, да, да, разбираш ме, как, какво обаче е направил, Защото а, Опер, Опенхаймер, и самото му излизане в заглавието, наистина като име. Пак е част от този процес на иконизация. Нали? Ти очакваш mm -hmm. тази икона да бъде разкрита всичките и противоречия нали? някакси да мине през пресчистилището на, на моралната съвест, така нататък. Нали? Което някакси да го направи наистина онзи красив прометей, който е дал нещо на света, какво е дал на света, атомната бомба. Нали? И точно, защото е много тежко, той е много велик. Нали? И това обаче за мен е модел, който може да оправдае. Следващи подобни ситуации. Ти казваш как така, това не е логично, това е супер наивно, да мислим, че може да спрем или някакси да откажем, да се откажем от това развитие нали? реално спрямя, това е голям е риск и така нататък. После да, не не е но, но, сега преди няколко, не, няколко, вчера, нали, днес, кой сме, вчера беше вторник, някакво в септември беше, забравих. Марта Нусбау изнесе лекция mm. в Софийския университет за така наречения емоционален пацифизъм. А няма да влизам в подробно, защото тази лекция най-вероятно ще бъде преведена на български язик и ще бъде изля... публикувана. А, но, а, примерно, тя разсъждаваше върху нали, това дали можем наистина с ненасилие да преборим насилието. Нали? Показа Ганди, Мартин, Кинг, нали, Ултър Кинг много хора, които тя по някакъв начин коментира и проче. И професор Стилян Йотов ми се обади след това, даже мисля, че днес се обади и си говорихме за това, а, дали наистина а, не е насилието е някаква легитимна, ефективна и изобщо смислена идея за това как да управляваме света, включително да речем, ако в момента някой пусне една атомна бомба, която е по-малка, като обхват, нали, локално и така нататък. <съпълзвър> Дали Запада, като разбирам изтока, нали, тук в случай, ари пак да направим нещата черно-бели, както и филма беше на много места черно-бел, за разлика от розовия филм, нали? ние нямаме цветове, или е черно-бяло, или е розово. Нали? Ние се опитахме да на направим розов Опенхаймер mm -hmm. и, чер... и черно-бяла Барби. Нали? За всички други цветове ви пропуснах. Както и е да, е. връщам се към тази идея, която исках да споделя. Та а, пускат нали, някакъв злодей в разказа, някаква атомна бомба, и ние правим точно обратното. Първо не само не го изпреварваме, ами и не реагираме. Mm -hmm какъв ще е резултата? Нали? Мисловен експеримент, хайде да си направим. Нали? Ти имаш това... пример за това, всъщност. Ти имаш а... пример от модерната ни история. С а, ядрена. Не с ядрена бомба, имаш с химическо оръжие. Имаш Барак Обама, да. нали, където не отговори съответно на. Да, но то е по-малко. Е. Докато ядрената е някакси табу. Не, не, това е табу. След Втората световна война, края, нали? В смисъл ядрената бомба е абсолютно табу. Значи смятат се, че са преска... прекрачили с това табу и сме си го говорили. В смисъл, нали? смисъл те, политиката става мазало, нали? Всичко. Идеята е, защото не може да ни отговори това просто означава, че си по-слаб. Ето, нали, пак идваме мачовизацията на цялата физика. А, ета, а въпрос политика, е да ми, ми физика също исках да кажа и го казах. Нали, но, но въпросът е, че Марта Нусбам ти казва, сега имаш вариант и нали, много хора я е критикуват точно заради тази нали, неефективно, наивно а, така изглеждаща реплика. Какво сега да не е насилие? И, какво, е случ, какво се е случило с Ганди? Убиха го. Какво случи с Мартин Търкинг? Убиха го. Значи, не насилието, май, май. нищо, но къде стигна? Обаче те продължиха. идеята е наистина това. Какък, как, ще се отрази на света? Ще може ли Запада най-накрая един път да, да се изчисти? Ето, това вече е, някакси как да кажа, има е огромен морален залог. Да не отвърнеш на да. удара. Това е малко християнско. Уж сме християни, ама удряме шамара още преди нали, да са ни ударили наши. Ако точно така изглежда. Нали, даже два шамара удариха. Нали, преди да ударя никой шамар. Можем ли нали, да не отвърнем на удара? Също, това нещо и това нещо е създало религия, която съществува повече от 2000 години и ще съществува още много време. Нали, със сигурност. Нали, това е създало, това е абсурдна реакция на насилието. И ти казва, като ти ударят едната буза, отдай другата. А, що са глупост, нали? Смисъл, а, и, и въпреки това се оказа доста ефективно. Ето ти едно женско мислене, Марта Нусбаум, за това как да се грижим за другите. И как да не, да не натягаме емоционално. Тя за това казва. Има възможност за, нали, за а, у, отвръщане с насилие, но само като реакция, която uh -huh. наистина има срещу себе си някакво нападение. Тоест няма вариант, в който предварително аз да си правя някакви изчисления за да по-голям мир и така нататък. Трябва да реагирам и да защитавам нали, нещо след това. Но а, когато става въпрос и не трябва да влизам емоционално, нали, трябва да знам, че всяко едно човешко съществува от другата страна, Както той го знае, това го имаше в Опенхаймер. Е човек със своите а, семейства, връзки, съдби и така нататък. Аз не мога да се радвам че някой има 300 хиляди жертви. Супер! Значи е сяги. Uh -huh. дани, ето, това е емоционалният път. Свизам до някъде, до някъде, колкото го разбрах от тази лекция. Дани, той е свързан с това да няма, как да разпределителен гряв, гняв. Гняв. Тоест .е. да не се гнивиш, той трябва да е само трансформираш гнива. Е нужен само доколкото да се осъщи някаква промяна. За разлика от дани, грижата и любовта. Дани, ето тук идва обвинението за наивност. Дани, което не отговаря. Това, ето това е uh -huh. антибарби пък бих казал нали, което го hmm. не го видях никъде. Нали, смисъл, нито в Опенхаймер, нито в Барби. Значи, аз видях един Прометей, а ми се искаше да видя антипрометей, нали, смисъл, наистина да го видя. И видях едно Барби, а не видях антибарби. Примерно, ако трябва да обоща нали, това, което не видях в двата филма, и двата филма по някакъв начин загатнаха за съществуването на тези неща, но страшно повърхностно. И може би наистина не е място там. Място hmm. е в Воксних или в нашия разговор. Пример, както и да, или в някакъв друг анализ. А, така че това не означава, че филма е слаб. Не означава, че м, не трябва да се гледа, или пък каквото и да е било друго. Това означава, че просто на мен ми липсваше а, а, нещо в това. Лично на мен. Mm. Може би на 99%, 99 от останалите, които са огледат, те нещата, които мен ми липсваха, изобщо не са ни им Липсват други неща. Да, примерно. Но, но това е, ето, това не е насилие, т.е. възможно ли е, какво би било, mm -hmm. ако тези физици. Не, не бяха, нали как да кажа, водеща сила, не бяха, науката не беше uh -huh. толкова силна. Нали? До къде бихме стигнали, и как би изглеждал светът днес? Uh -huh. нали, това е една паралелна история, разбира се, да. но е възможно да я поставим. Какво да, ще се случи? Той то има даже един много хубав сериал. Да мен на Хай Касъл, където горе това, това се случва. Фафшинска Германия принципно uh -huh. побеждава, което е било в картите, нека сме честни. Е, Но не, е е атомна бомба, не съм го гледал това. Аби, не се измислили атомна бомба, просто Не знам дали беше вследствие на, ага. а, на атомна бомба, не е невъзможно на живето, защото, защото те буквално, а, щатите тогава ми, че са практически васал на Германия към то момента на Сарева. Mm -hmm. Mm -hmm. Може да си го представиш. Не бе, то най-вероятно с ненасилие може да си представиш свят. Може да си представиш свят. Въпросът е дали това е света в който искаш да живееш. Защото ам, не знам, това пък при мен е просто субективното е. Нали, а пацифизма, според мен, е, е много конкретен продукт на доброто благосъстояние на Западния свят. Нали, смисъл в момента, в който ние сме супер щастливи с живота, който се случва, нали, всички си изкарваме пари, ходиме, пиеме вино, гледаме филми, всичко е страхотно. Започваме да спираме, да инвестираме в военна техника и нали, по-малко е важно да имаш активна а, войска. Дали почваш някакви такива неща? Да, Както ти описваш сега Европа. Кой има, кой има нужда от войска в Гунабс? е глупости? Коя година? Да. Няма никъ... нали. И влизаш в то, за мен е нонсенс, където единствено някой може в някакъв много специфичен. Ам, вакуум да измисли, така че да си представи, че света, особено на хората, което според мен ние сме фундаментално един вид, който а, борави с насилие по начин, който почти никой друг вид не това борави. Така, да. И ние да кажем, бе, да тестваме другото. Не! Сал, тука, дори това да е в картите, най-вероятно mm -hmm. се изисква някакво съществено а, как да го кажем, някаква съществена промяна в нагласата, политическа, социална и прочее, която трябва да се случи с наслагване с някакви десетки хиляди mm. години, преди да мога да говорим, че има някаква изобщо заявка за нещо yeah. подобно. Yeah. Това в момента да кажеш, дай да не отговориме примерно на ядра на бойна глава, която ще дойде на Виена, на Австрия, yeah. на Хуевър, това е нонсенс. И, и, това, честно, не знам, за мен ми звучи като, нали, Дай просто дълък, да тук да легнаме пред танковете, да видим какво ще. Не, Точно не. Това е правил Ганди до да някакво. Е. Точно пред танкове не, ема, Може би и танкове. Просто е. Нали, може, може да го проговориме като, като нали, мисловен експеримент, да видим докъде ще стигне. Ама. поне а, от това, което знаеме за конфликта в момента. Нали, любимата ти теория на игрите и така нататък. Нали, то просто не изглежда, че живеем в свят, да. в който това е работеща стратегия. Просто не е. Ами виж сега, това, е, това е сериозен разговор, наистина, но, но всъщност за мен е, той демонстрира нали, как да кажа, една голяма липса, пак ти казвам, в Айде, Опенхаймер, защото нали, аз сега игра така или иначе, теорият на игрите, дето спомена, нали, трябва да ти опонирам. Филма е добър, но това, което ти казвам, наистина, смятам, искрено го казвам, макар, че го засилвам, нали, за да има по-сериозен диалог, но това, което ми липсва. Нали, пак ти казвам, е Марта Нусбаум. Грубо казвам. Тоест, женският начин за мислене, на мислене за грижата. Нали, Насрещ си имам само едни мъжки, едни нали, кеновци, кеновци, които обаче кен, нали, от, от барми, бар кеновци. Кенли. Или пък ти как се казва, шефа на компанията, които бяха нали, до голяма степен а, инфантилизирани. Нали, но иначе... Те бяха хиперинфантилизирани. Да, да. Но, аз мятам, че физиците са тотално инфентализирани в този филм. В смисъл те са показани а, като в смисъл, хора, да. фи... моля се, смисъл за мене, а, а, те са показани, които ко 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 те са оставени сами на себе си, някакси да, да, да измислят а, доброто, в света, в който господства физиката. Разбираш? В Айнщайн не е просто си, той е философ. Опенхаймер не е просто физик, той е мъченик. Нали, смисъл, това са хора, които са натоварили с всички функции в този свят. Нали, политици, военни, те са праволинейни в някаква степен. Нали, политици не толкова, но военните, нали, някакси другите, жените, ясно, те си живеят там в къщите, гледат си децата, прането и проче. Шат са, физиците са... Нали, цялата работа в този филм. Нали, mm. Аз разбирам твоя афинитет към науката, нали, особено към популярната наука, която аз имам големи проблеми с нея, но така ли иначе, нали, някой път трябва да се говори, вече много път сме си говорили за това, но това е до голяма Само степен да скрит, скрит разговор за, за популярната наука, но, а, но тези физици реално бяха инфантилизирани и, и, и тяхният морал беше инфантилен. Разбираш се, смисъл, и то преекспонирано в тип индийски сериал. Mm. Е, ето това, което не е така, разбира се, в това критичен псевдо-изнасилен начин в който го представям. Това не се вижда по този начин. Аз го mm -hmm. изкривявам нали, допълнително, многократно, може би, но го има като нотка. Като вкус, mm -hmm. който нали, някакси през цялото време вгорчава. И най-накрая пляс. Нали, как ти кажа? В смисъл, дори сцените, виж сцените на страдащите японци, как изглежда. Те бяха супер абстрактни. Като картина на, на Пикасо. Нали? Картината, която я нарисува за Сторца. Пак и ни бледи сенки в мрачния свят на един човек, който съжалява, че е създал най-унищожителното оръжие. Нямаше реално. Мисля, ти че имаше страх. Нямаше. Даже, ето, е, то, то, ми... толкова ми се искало, че съм си ги то, това, беше, то, това беше един ключов такъв да. избор във филма да нямаш. Е, да. те, защото всички са виждали как изглежда Хирошима е, на Недзаки. го нямаш, са то е... Кой са Ти, както каза, аз мятам, пък тук си прав, че много хора не, знаят и не са ги виждали. Аз по мен това, ако са виждали нещо, са виждали това. Виждали са Някакви пак лише. По същия начин, според мен тук Нолан си играеше с липсата, както си играеше с липсата на бас, не, защото ти имаш през целия е филм, вум вум, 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 много не. напрежение, мамата си трака колко напрежение, вум, вум, и съответно пада бомбата и какво е тихо? Не. Той играе с типста и светно почваш да внимаваш. Това няма е това това е супер. това, е естетика пак. Това е, е инструмента с който той си И там не показва нали, серия опожарени Ами да, това е тишина. това е тишината на атомната бомба, разбираш. Ето това исках да ви аз. Ето това е тишина. Стига, той е бас. Три часа. това Той ме подготвя. Еми Някакси... Аз лично не съм го запомнил, разбираш, не съм го усетил. Карченът ти пак ти казах, гледах при всички правила на гледането. Mm -hmm. Тоест, нали, това мълчание наистина е много сериозно. Нали, това е мълчане, това е реквиема пред, пред науката на науките, физиката. Нали, mm -hmm. Ето какво създаде физиката. И най-вероятно ще създаде още някакво. Те са създаде водородни. Ще създаде още много най-вероятно такива неща. И, и защо да има за Бога повече физици? В нали, mm -hmm. смисъл, откъде накъде да има повече физици? Това, което ми казваш в началото ако нямаше физици, най-вероятно ще още да се трепим с, с ножове. Бе, още а, много други неща щяхме да и и правим. Други неща да, да, вратим, да, ще да, случат, да, но, да. Но, да, но значи, има нужда от в този свят на, на, всевластваща физика, от някакво балансиране на други хора. Примерно на Март, но Баум. Защо hmm. не езика вътре? Защо не е правиха добре? Просто да я чуят, бе. Сега, той ще правим... Военния съвет, нали, да и Март. Е в, в, в физиците имаш нужда. Тя, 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 тя се занимава, тя, изнася лекции, тя е доста възрастна жена, но въпреки това изнася лекции, на които идват съди от върховни съдеща на САЩ. Тя е в Чикаго, hmm. университета и идват хора, които, примерно, аз не мога да си го представя това върховни съди от българска българския ВКС, да отидат на лекция на, на професор по философия в Швийския университет. По философия. Дори, това са юристи, все пак. Близо си има науките. А не мога да се представя физик да отиде на лекция на философия. Нали, а, а, а филма поставя философски въпроси по същността си. Ето това, споделя, вече ми звучи като някакво такова типизиране. Ти направи някакъв профил на, на инфантилизирания физик, а, който не, е себецентриран филма като... Го не, напълно съм съгласен. Не... Смисъл ти имаше. Не, съгласен съм, че във филма имаше ам, обрисуване на физици, които са много затворени в един балон, в който интересни да, неща. Е които. И даже преди гърда, като се върнеш в университета, където те са много капсулирани и отдалечени от практикалността на живота, на цялост, с което съм напълно съгласен. Но това, което сега ти ми казваш, не е филма. Нали? Ти като не, ми кажеш... не е филма, разбира ще... се. Аз не си да филма. Да, но ако ми не твърдиш, не завързан, че не. как пък ще отиде физик на лекция на Мартанус, Ама не, то обратното не е Е, що? Е, смисъл, това не е... Ш... Това... Не... Първо е не е информирано. Да Първо не е информирано, защото ти нямаш същия поглед върху света на физиката. Нали? По същия начин, по който имаш върху твоя домен. Нали, на шат, Добре. С Што, ти се смяташ, че аз няма да отида на лекция на физик, ако дойде. Аз не твърдя, че няма да отидеш на лекция на физик. Аз твърдя, че физиците не са ужасно по-различни, като интереси от тебе. Мисля, даже твоя проблем частично, да. паралелно с проблема, че няма да. да отидат на лекция на Мартин Озбал, Това... е, че се занимават с философия. Даме, ти едновременно пак имаш тая, тая дихотомия при тебе, Как можете да се интересуват от философия, обаче Но, нали, е едновременно казваш. Да... Психологически анализ ми правиш днес. Не, да. защото интересно е, че проблемите ти с. малко от хоми не ми изглежда като аргумент. Е, проблемите да, да да с, с... с... физиците са ти. Не, аз нямам проблеми. Същи? Нямам укори, нямам проблеми. Ние не говорим за мене, а говорим за някаква тема. Нали, Тоест, не виждам причина поради нали, това адхуминизация на разговор. Всъщност, това, което искам е, да не кажа. Не, адхуминизация. Не съм казал, че си ебати бастун. Е, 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 е. Нали е, е. Смислъл, Ма, казал, не, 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 Да Казвам, че това, което твърдиш, uh, е, че физици не биха отишли на лекцията на Марта uh, Носбаум е просто булшит. И защо? това не, къде, защото отново ти, ти слагаш някаква характеризация. смисъл ти хващаш и казваш, ето го тук Ба, тука, а, се? сферичния физик, който нали, не е, е в вакуум се, и той не ходи не на Не знам защо едната. това пък, защо го довеждаш до абсурд, нали? Макар, че съм наясно, че ме разбираш аргумента, но а, а, става въпрос за, за това а, за тази айде да речем война на науките, няма значение нали, на някаква конкуренция, която ние сме говорили многократно за това нещо. И липса на тази транс а, трансгресия или трансдисциплинарност. кажа, физиката и науката в момента, не случайно има етика на научните изследвания, която в момента до така степен се развива, че става нещо като GDPR-а. Досадно, скучно и напълно неразбираемо. Uh, наистина е нещо ужасно. В много случаи. Нали, правиш един проект на учен, ще откриваш нещо и трябва да имаш тични стандарти. И това е точно GDPR ангажимент. Различ? това е така степен тъпотия, нали, наистина, което абсолютно няма никакъв смисъл, че нали, хората си ги копипействат от някъде нещата mm -hmm. и продължават напред. Нали. И цялата тази работа виждаме едно неразбиране, което упоръчава и превръща нали, една регулация в бюрокрация. И то абсолютно излишна бюрокрация. И това mm -hmm. е бюрокрацията на науката в момента. Се случва. Факт. Нали, това изобщо не го харесвам. Нали, това не е транзисциплина. Това е от би номера Това е пълна глупост. Но, но го има. И сега, макар че има ефект не бих казал, че няма ефект. Има някакъв ефект, все пак някой се замисля, пита някой, тук има етична комисия, а да питаме сега. Къде беше етическата комисия на, на, на американски щати? Нали, в това? Имаха ли изобщо някакъв съвет на някакви други хора, освен военни? Е, и както и да, то беше много политици. секретно, де, е, Политици. И финалното <сък> решение, ти е политическо да, е, да, те, то беше финалното решение, беше най-накрая вече, като всички го бяха направили в някаква степен, защото никой не знаеше какво точно ще направят, какво ще стане. Може би, това не стана ясно, тук не мога да кажа нищо. Но идеята ми е, че. А, а, нали, аз не бих казал, че айде да речем, айде философията, ще кажеш, нали, да я противопоставим, че тя е супер, па, нали, дайте на философите в идеалната държава, нали, те ще направят всичко идеално. Нали, в смисъл, то показали са какво могат. Нали. И още показват много, много сериозни проблеми философите нали, със са самите си. Те също живеят големи камбани. Нали, а, и то древноисторически, да не кажа древногръцки камбани. Нали, в смисъл, няма лошо. Хубав е звука mm -hmm. на тези камбани, но нали, са си абсолютни камбани. ли какво е ме хубавото? Че не могат да направят атомна бомба. Нали, това е хубаво на философите. Което означава, че някаква степен няма проблем да живеят в камбани. Нали, ако искат. А, може би е проблем, защото не могат да допринесат някакъв mm -hmm. нали, по-широк разговор, обаче няма да. Да, е много да направят някаква революция. Нали, mm -hmm. Маркс, някои други такива, които са учити философи, социолози и т.н. са достигнали до някаква степен и те са атомната бомба в кавички, която виждаме нали, много масови убийства нали, в Русия. Нали, до някаква степен може да се каже, че е ефект на философията. До някъде. Не, не, но до някъде сигурност. Не идеологията, която го приема, че идеологията е, е продукт на философията. От философията. Със сигурност. Да, със сигурност. Е. Така че, Судас, а, че хора се да, са. да, и, и но, това да. е спряно. Нали, така. Сега в момента ние живеем в една не просто пос, епоха, епоха на постистината, пос, в някаква степен епоха на абсолютно всяква подозрителност към идеологията. И едновременно с това ние живеем в е, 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 е дават на един филм, в който той, е чиста, идеология, нали, реално. Нали, беше морално оправдано да го направим, ще страдаме цял живот за това. Аз съм съгласен, че имаше толкова много идеологито. Някак да нямаш. И, няма. Не, как пак да няма. сега говорим За, за война. Но... Са пак говорим за Холивуд. Не мисля, че имаше толкова голямо количество идеология, така че да имам проблем с него. Смисъл, и, и нямаше. Пак, не, пак, не трябва пак, това, да, да се, забелязваме. Това, което е твоето твърдение, е, че е Штатите, ра, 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 ра и така нататък, би въобще не го усетих по този начин. Смисъл, за разлика от начина, по който можеш да изглежда този филм, и се огледали сме достатъчно нали, US да, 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 минава, си, да, така, да, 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 има го, Ема там е същото. Ф, в крайна сметка, нали имаш и едни такива в Барби, имаше едни, как скази, една, която беше нещо саката, или нещо дефектна кукла. Нали, mm -hmm и тя най-накрая се възвиси. Нали, точно благодарение на това, че беше дефект. това беше Опенхаймер в филма там, нали, но беше главна, герой, главен герой. Нали, той имаше някакъв морален дефект, за разлика от всички останали, може би, които са по-праволинени, някакси прехвърляха към него отговорността. А. И той нали, беше много по-успешен, за разлика от тая Барби, която и името, но тя също даваше съвети на всички. Защото го каза, едно от нещата, пеймо, което беше. Интересно, да. че не го споменаха във филма, е, че той е бил при клинични психолози, на нали, докато е бил в а, университет Опенхаймер. Още Не, преди да. Той е имал съществен yeah. в социализиране с хора. Uh -huh. Имал е а, нали, на терапевт. Той е, а, имаше една сцена, където се опитва да отрови преподавателя да, си, да, да. което всъщност следствие то от това нещо, нали, той трябва да ходи, а, то, то, не става а, такова скрито покрито. Във филма изли, да. излиза се, сено, никой да го е забелязвал. Да. Ма на база на това нещо, той трябва да ходи на психолог и mm -hmm. така нататък. И си е мамата си трябва. Това да, ще е интересно, може би. Дава, да се покаже, че не проблема проблемът е психологически, не е морален. Толкова. Тук в интерес, наистина е едно от нещата, които. А, не, смисъл, няка. Да, знам не, какъв му е проблема на човек, нещо, е умрял при нека мамата се, години. по-скоро интересното е, че а, от биографията, която а, аз не съм даже му обучел, защото е безкрайно сложно за четено нещо, което не с толкова древни се, букви. <laughs> не, просто издателите, защото го чета това нещо на английски, издателите са някакви изроди. Буквално с... Колко е... страници? Ми то, прямо ти е колко там? 500. 800 и нещо страници, е... обаче ти е малък формат. Е толкова дебела и тя са съседкия. Мисля, ти освен на последна да Просто ти е гадно, да. Но е супер интересно. Да, и да, в интересна е. на мен е част от а, нали, историята на, на човека, който не фигурира в, в, в филма, М -м. е много полезна за гледане на филма. Са супер интересно. Само нали, ранните му години, там взаимодействието с останалите хора в Европа, на как той се променя изобщо като човек и като мъж в последствие е много, много любопитно, защото човек може да си прави някакви паралели нали, с а, нали, какво е нещо, което в крайна сметка се е превърнал. Мисля, нали, откъде е тръгнал това нещо, Как да. му е повлиял този свят, нали, цялото нещо с нали, там, социализъм, неща и така нататък. Да. Като имаш много различни течения, които са му повлияли в началото. Нали, а, да, да, .е. съгласен. любопитно е да, да хванеш този контекст за човека и затова аз, нали, е, моето твърдение е, че е, това, това филма филма може да е повече и това. Ами да, значи бихте те да подкрепил тук напълно. Тоест, ако го имаше това, тоест, ако аз видях повече Опенхаймер, а не едно, едно иконично ниво на страдалец, нали? а бях видял Опенхаймер от малък, нали, това, което ми казваш, и атомната бомба беше просто някакъв фон, на който се развива живота на този човек. Нали, тогава бих се съгласил, съгласил напълно с теб, че това е филм за Опенхаймер и претенцията му е да види просто един човек как, как ли е живял живот. С това е съвсем различно. Mm -hmm. Но в момента, в който нали, атомната бомба гръмва пълна тишина и така натак, сублимния момент, т.е. очевидно всичко води на там, нали, т.е. Mm -hmm. атомната бомба е някак си изход от целия филм нали, и входа към някаква реалност, в която ние продължаваме да живеем, mm -hmm. този акцент, тази, как да кажа, претенция за това, че атомната бомба е символа на филма, макар че може и не е така, може би, да, аз погрешно го. Прием, но а, а, това си символ, ня? някак да е... избягаш от да, ето бомба. Това, е това. Ето това нещо, което заявява, дава заявка за какво ще е филма, нали? някакси на фона на едно страдалческо лице, нали? което сигурно ако се съберем всички сцени, сигурно станат десетки минути. Не нали? страшно. Ето това. И то на лицето на, на човек, който е създал или по някакъв начин е организирал Така че, ако това беше филм за Опенхаймер hmm. и бомбата беше просто нещо в, в историята, което даже може най-накрая да се забърза филма, даже целият Манхатън може да се забърза и да се направи 5 минутки и да се случи на нещата или дори да е след надписите, но през цялото време ние видим живота му от самото начало до, до, момента в който влиза Манхатън. Ето това би бил филма за Опенхаймер. То между ти сега като го споменаваш, аз опитам се да замисля точно колко време беше отделено на различните части от филма. Защото на тебе тази последната част беше почти час. Тази, която беше с там, съдебния процес, неща, с цялото, да. цялата драматизация да. беше почти час. Тоест, бомбата гръмна и след това имаше един час, където той ходи по разни стаички и случат да. се някакви... Съда на... Да. Не е ясно на кой даже. Да. да. Обаче самата част, която беше в крайна сметка проекта на Манхатън почва, мисля, че и тя беше около час. толкова час беше. Ха. И преди това пак имаш час, където ти е пера история. И, да, аз ти казвам, ако тези две часа последните бяха станали 10 минути, а mm. пак другия филм, това, което ти казваш, че... Ще... тогава не щах да позна Опенхаймер от малко дете. Аз искам да го видя. Примерно, де да знам, не? тогава филма нямаш да е клише. Тогава mm -hmm. ще да е нещо различно. И бомбата ще това е просто един жест в неговия живот. Разбираш, което да. се е случило, не се е случва. Обаче, вижте, вижте Опенхаймер, кой е бил до тогава. Може да го кажеш как се. Най-накрая може да му дадеш исторически филми, сцена, на която той говори има ги в ютуб, и така нататък, което той казва, истинския е Опенхаймер, но, но това някакси да е, как да кажа, историята. Вижте, нали, художествената mm -hmm. част, вижте, човека, вижте интерпретацията на това, което минава той. А по историята, вижте, 10 минути. Примерно, това ще е много по-различен ключ. Добре, ти и в биографията е така. Как? Мисля, биографията няма как да е, не ти обърне е, мамата си страх внимание е, да, върху това е, ядрената бомба. Да, това е акцента. Ма, няма така, защото това, как, е, разлиш, това, това е, е слона в стаята. Различиш, мисля, просто ще е странно. Ето, няма. Това, ама ето, това е интересно. Защото ако го има слона в стаята, uh -huh. трябва да влезат и слоницата. А пък слоницата е, няма. Не, това ти казвам, Японците ги няма. Няма ги хората, които страдат от това нещо. Които първи са ударили. Не, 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 ми... не, не съм съгласен. Няма решеш ги... да е наистина друг към тогава, пошеш да е, е, е проекта Манхатън. Е, еми, то и, и тогава нямаше нужда уже предисторията Manhattan. на ами, то е... Опенхаймер. Това е предистория на Манхатън, през този, който го организирам. Всъщност Опен, наистина си прав, че това не е Опенхаймер. Това е Манхатън. Добре, хата. Mm. Ако бях казани, пак с тази претенция, с бомбата от прере. Нали, смисъл, разбираш ли, а, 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 има една доброжелателните, се казва една много хубава книга, която е на българския праведа, която се опитва точно да представи злото. Като mm -hmm. нещо нормално. Не? В смисъл, то пак време на Германия, това е много по-често срещано нещо. Нали. Тук се пак американците излязаха като злодеи, малко или много, но страдащи. За разлика от примерно доброжелателните, които изобщо не страдат. Те гърмат, там умират и ние евреи. Защото те си сиркат нали, на пиано невероятно, път, рис, рисуват някакви невероятни картини, хапват си. Нали, и после ги питат, нали, примерно, в Иерусалим на съда, какво правим? Изпълнявах заповеди, нямат си проблеми, те ги убиват, нали, спокойни. Разбираш, е, ни хора, баналността на злото на Ханаре, mm -hmm. нали, хора, които нямат никакъв проблем, че това са дали на бомба, избили 200 човека, но изпълнявах заповеди. Разбираш, там някакъв модел на човека, е много по-опростен. И изведнъж идва Оперхаймер, който той ни да изпълнява. Ама много страда, ама цял живот, ама те го сърят един час, ама той си да ги гледа в пространството. Ако, това казва, ако стоеше и чопеше това, семки, ами нали не нали е такъв, нали, ама ще ги гръмнем, да, знам. мисля, това ще ами, да ти влезе по-добре. Не, просто нямаше да е клише. Разбираш ли? Защото а, а, реално това, което стъписва Европа след Втората световна война, е наистина този абсолютен, на пръв поглед, морален непокизъм на хората, които са давали заповеди и са изпълнявали най-вече заповеди за убийство на много хора. Дали, по време на mm. Втората световна Просто тотално ни им е пукал човек. Те не са били физици. Mm. Дали смисъл, и изобщо ни е пукал? Защото не са физици, може би. Ако бяха физици, ще са супер морално ангажирани с проблема, който нали трябва да решат. Дали, но физиците са много морални. Дали смисъл, ето това е. Разбираш ли. Германия, фашисти, те са, не знам, нали, трябва да ги разберем. Пишем хиляди книги и не можем да разберем как това се е в Германия. Трябва да вкараме една концепция за правата на човека, трябва нали, международни съдилища, организации. Бе, трябва да правим страшно много, за да може да причупим нали, тази лошотия в човешкия характер, да се подчинява нали, mm -hmm. на мачовци и т.н. И, и да прави някакви безумни неща, които наистина са повече от престъпни. И изведнъж Опенхаймер. Нали, който е нали, пресравни го с а, някой от, да не казвам, имена от германските нали, подсъдими, нали, които също са mm минали -hmm. през много по-сериозни седеща от това, което видяхме там. Mm -hmm. нали, Разбираш ли, как, каква е идеята? Че, че, а, че те са. Ето, това това преекспониране, то трябва да го има. Има го, хубаво е, имало го е, сигурен съм. Нали, нали, Никой не го спорвам. Но въпреки това, той остава, пак ти казвам, мъченик това не помишли, е окей okay за мен. Помниш ли сцената, където той беше отишъл при президент? Така. Където, нали, съответно, беше да, още по група. Имаш цялото това нещо с нали, той колко е там измъчен, мамата си страх и така да. нататък. И отива при президента. И той му казва, мен това всъщност, което ме притеснява, та, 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 нали? той там си да. поставя цялото това нещо. Да. Нали? Той излива си там някаква част от да. нещата, които са, иска да си каже. Нали? нали. Което той е президента, нали, той там подчерта нещо, с което съм съгласен между другото. Ти какъв си ти ве? Ти къде се буташ? Очевидно, аз пускам тук бомбите. Развееш? Мисля, тук аз, да. съм, аз съм шефа на това нещо. Ти си някакъв технолог, ти си организатор, ти си администратор, в добрия mm -hmm. случай си учен. Нали, тоест, а. Имаш споделена отговорност със сигурност, когато правиш нещо с толкова голяма заявка. няма как да нямаш. Мисля, когато правиш нещо, което променя света, mm. то искаш, не искаш, оставя по тебе нали, някакви петна, някакви неща. Mm -hmm. няма, няма, как. Обаче, ня, да, да, да отиеме толкова да речи, така че кажем, ня, ето, в крайна сметка отговорността е mm. Не, него, но да. то е нонсенс. Това наистина. Не, не, не. И, и, и мен пропуска по-интересния разговор. Да, си се. И сега тук е второто оправдание на физиците. Значи, първото оправдание, защото супер морални а, агенти, нали, в разбират какво правят, въпреки това го правят незнайно защо. Нали, в смисъл, няква, Чаква, някаква. Някаква живот. Е ми, да, защо трябва да спасим и той не знае най-накрая. Нали, той отива при президента да каже, Вя, аз имам тук проблем, какво направих. Нали, знае ли какво направи? Очевидно има някакъв проблем с това, което е направил. Той не знае защо. Прави за бъдеще. Еми, да, защото е ясно какво ще се прави, ще се пускат бомби, като ги има вече, то няма, но това е едното. Второто обаче е точно това, вие сте много добри физици, морални страдалци, обаче, нали не сте и виновни. Всъщност, за какво се старате толкова? Всъщност, те политиците направиха да работа. Не това нали, те, знаеш, он е, не знаеш, много хубав български лав такъв, не, нали, не е виновен това, дето е виновен не беше? Да, май е виновен. Този, това, дето е взял баничките ми, те ред му ги е дал, нали, дете. Yeah. В смисъл, т.е. президента ще иде баница, ама някой трябва му да ги даде. Нали, така че, цялата тази работа нали, с опита да се прехвърлиш от там, нали, нали това беше някаква критика, но пак такава mm -hmm. стандартна, клиширана към президента, който нали, е военизиран той е мъжкара тук всичко прави. Няма. Той няма проблем да понесе тази отговорност. Пългат, физиците да ходят нали, в техния, да правят водородни бомби. Смисъл, няма проблем. Аз съм тук американския президент. Аз съм М -м, Батман, на Капитан Картон Америка батман, да. и те нататък. Там, да. там съм праволинен. Капитан да. Америка не да нямаш физиономия на страдаш, Капитан Америка. Няма, няма, да намерим. Или поне е много рядко. А, така че Капитан Америка излезе. Това беше е, президента. Обаче нали, физиците са. Пак ти казваме, това, това е канонизацията. Няби, смисъл, той беше оправдан два пъти. Път. и въпреки това страдаше. Е, то човек, бе, той, това, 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 това край него от страдание. Нали, разбираш? В смисъл, а, имало го е това нещо, със сигурност, обаче нали, не мога да направиш от това Батман. Разбираш? в смисъл, mm. това е нещо, което, как, пак казвам, хубаво е. Нали, а, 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 тази критика да бъде балансиран с това, което показва и качеството на филма и така нататък. Но аз се виждам, разбираш ли, mm -hmm. и, и не мога да я премолча. Затова ти я казвам и я преекспонирам, защото тя не се вижда. Mm -hmm. Не винаги се вижда. Значи този филм върви, макар че е толкова дълъг, плътно върви. Нали? Включително и черно-белите э, сцени вървят плътно. И затова го преекспонирам. Ако го погледнеш още веднъж този филм, нали? ако решиш и погледнеш тая нишка, да видиш. <съкъл> не, тая канонизация. тое той е света Дева Опенхаймер. Нали, смисъл, ако я видиш, може би ще почувстваш някаква част от това, което аз не казвам, че съм излязал потресен. Как може такова нещо? Не, но просто го видях и ми тежеш. <съкъл> е, и затова ти го споделям. <съкъл> Ма изглежда, че все пак по-голямата част от това, с което ти имаш проблем, е в крайна сметка в какво реално се е случило. Даже не е толкова с драматизацията на филма. В смисъл, да, окей, имаш Килия Мърфи, който стои и гледа там с тия очи и с такъв мамата си страха. Какво тук, нали? Ама няма по голямата драма с отговорността и проче, то, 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 това наистина се е случило по този начин. И, и тук имаш един много неразрешен <съща> а, разговор, където ти е, нали, защо Аджева са го правили тия хора? Но това няма го разрешиш с филма, защото очевидно така и, се е и, случило. Ти мога почнеш да го проблематизираш, но според мен това е много по-сложна тема това да кажеш как може да са го направили. Еми, батко, mm -hmm. айде успех, нали, ако някой от нас бъде в такава позиция да, да вземе правилното no. решение. Това не мисля, че имаш правилно решение в това нещо. И... сега, то не е въпросът е дали има правилно решение. Въпросът е някакси да, да се осмислят другите варианти на това решение. Или някакси другите гледни точки към него. Освен, нали, единствената гледна точка, правя го и след това съжалявам цял живот. Апа, всъщност той е друг е виновен. А, какви са... А, другите ни, гледни точки. Ни, да, аз някакси... Ни, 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 пак ти казвам, липсваха ми няколко неща. Освен Марта но се? Не, не, не няма преди а, в филма. А, а не, по принцип. Да. да Еми. А... Защото, нали, ето, имаш някакъв набор от хора, които могат да направят това нещо. Ами да. ви вижте, Айнштайн, примерно, присъстваше, нали, той каза това е твоя хартиката там, нали? казвам това е твое дело, някакси, което беше точно обратно от това, което каза президента Тоест, Айнштайн, да. Тоест, присъстваше като човека, който, нали, някаква форма на отказ да участва, може би. Това но имаше някакво нали, разграничение, хайде така да се каже. имало и други хора, които са така. Колко всъщност те се разбирали? Нали, не, по-скоро е била еуфория. Айде, тук ще правим някакви неща, ще спасим света. Нали, в смисъл, долу горе така става. Нали? атомната бомба спаси света. Ко правиш ти? Нали? спасявам. Се Нали, в смисъл, не, буквално и рутинно. Нали? аз спасих света. Нали? в смисъл става атомна mm -hmm. бомба. Нали? ние отиваме да спасяваме света. Но това не отговаря и интересно, на въпроса. Както, не, това отговаря на въпроса. какво правим, когато спасяваме по света? Mm. Унищожаваме го. Тоест, трябва да внимаваме с спасяването на света. Mm -hmm. и, и когато спасяваме света нали, преди да действаме, трябва да мислим. Тоест, не нали, това, което също сме си приказвали с теб, че капацитета на човека да действа многократно по-голям от капацитета му да мисли и разбира. Абсолютно. Ето, науката е такава, такава сфера, в която нали, етиката ти много пъти казваш, бе, нали, и много хора, какво ми американците особено? Бе, там, дай ги уволним, нали, правим изкуствен интелект най-добрият на пазара и всичко е наред. Те ме дърпат назад. Те, те искат да мислят, Няма мисля. Трябва бързо, защото ако не съм mm. пръв, най-накрая германците ще дойдат на атакуват с изкуствен интелект, на бомба. Всякакви глупости. китайците. Нали, все да, нали, приема. Някой ще дойде. Винаги има такъв, който идва от някъде е и много добър и трябва да се конкурираме с него. Да. И за да не се конкурираме нали, по нали трябва просто да напуснете. Тук да правим каквото си искаме. Нали. Не дерегулация и uh -huh. всякакви глупости. Нали, а, а всъщност това е нещо, което ние трябва. А науката е наистина много силна, нали, че ние не трябва да действаме преди да разбираме. А лошото е, че ние не разбираме, ако не действаме по понякога. Това са експериментите във физиката. Така че аз съм съгласен, че трябва да се направи някакъв баланс. Но ние трябва да разберем. Тоест .е. да. Ето две мисловни експерименти, които ти казваш, че до някъде трябва да останат само мисловни експерименти. Окей, те дори до някъде да останат такива. Ние трябва да проиграем. Да, но къде пр... беше това проиграване? Практически. Практически. Защото нали, ти кажеш, да. ето, нали, трябва да се правят експериментите. Ма те това правят. Нали, те хващат, правят експерименти, гледат как могат да го направят. Те в крайна сметка, вследствие на проби, грешки и един драйер на цялото нещо, нали, как могат да се проиграят, те валидират, че може да се създаде това нещо и го имат. От там нататък, нали, а... кой трябваше да сложи спирачката? Не, Мисля, спирачката там... е много преди... Не от там нататък. Не, да... Не създаде НАТО, на напълно няма добре, спирачка. В такъв случай дърпаме още назад. Къде, къде, къде слагаме е, ми, и кой слага тази бариера? Ето в момента в който, макар че разбира се по време на война, и и това, това е много е работа, трудно. Учените да хванат да е е за ръце и да кажат това, това е регулация. Бая, Okay. Да, Окей, това политиката. е политиката. Да. не, не е и политика. Политика трябва да позволи да се случи това нещо, да, но. А, реално, това пак казваме, наистина има оправдание за това, защо не се е случило. По време на война не мога да пуснат една интердисциплинарна комисия, която да, да изследва света на на бомба. Какво би представлявал света на бомба? Това е, изглежда наистина отново наивно, глупаво и безмислено. Особено, нали, ако хора умират в момента, вие mm -hmm. пет месеца тук са събрали най-голямата на ви. защо да обяснявате нали, какъв ще бъде света. И все пак това нещо липсва. И затова най-накрая като направихме. Спасихме ли света? Ми не, ние го унищожихме. Смисло, тоест, тази диалектика спасение- унищожение, която е много характерна за човека. Добрите какво? Още една много хубава приказка, че камада път е осеян с добри намерения. Uh -huh. Каматоната бомба също път е осеян с добри намерения. Тоест, някой трябва да има тези добри намерения и ги критикува. Трябва да има критичност. Според мен, дори да ги критикува, не, спорът, майния, да ги то пак не, не мисля, че водиме до резултат, който е измеримо по-различен. Защото тук презумцията би била че ето, видиш ли, ако имаме тази критика, изведнъж тяхме да имаме по-различен свят от този, който имаме в момента, ма, нямаше да имаме. Просто, мисля, че, мисля, че, нали, се бъл, убеждаващо е такова да си представиш да е маса, ако тия спраха и другите шаха и съответно щяха просто си стиснат ръцете, въпреки че технологията очевидно вече може да се казано... постигне. Нали? И аз смятам така, обаче това е най-песимистичната гледна точка за човешкия вид. Това означава, че риска, между другото имаш едно проучване, много, много леопитно, че риска да умреш от, от промените в климата, децата ти да умрат от промените в климата е 6 пъти по-високо от това да ги блъсне кола. Hmm. Нали смисъл или даже някакъв, някакво такова число, много по-голям риск. Тоест hmm. риска да изчезне човешкият вид, нали те го изчисляват и проче и така нататък. Това, за което си говорим в момента, и е това, което кажеш, че няма как да избягаме от това да действаме да. преди да мислим, ще е в основата, в основата на този риск, ако той се реализира. Не ние ще изчезнем, съм. защото действаме. Значи, ние трябва да се опитаме да намерим съм. някакви лостове. Нали? Mm -hmm. Наистина да спрем, да ударим спирачки преди катастрофата. А, защото спирачният ни път е по-малък. Разбираш ли? И това е нещо, което аз търся в този филм. нали, Или това е нещо, което е този филм, или не този филм. Защо трябва да го натоварам с всичките си очаквания и с всички неща, които трябва да кажа. Вече великият е филм. Не, не, това ме интересува в тази тема. Нали? Как може не го да го Яхтахме, да, яхтахме го филм. Това беше повод, нали? това е ясно. Нали? Но как да спра? Как да ударя тези спирачки? Нали? В момент, в който си абе, да ги удреш, знаеш, кой пей куч още нас. Днес съм пък много българските лафове. Нали? Кучетата си лаят, каручката да върви, даже понякога, върви, защото лая. Нали, смисъл, като лаеш, ще върва. Нали, тоест, цялата тази работа наистина е много тъжна. Разбираш ли? Смисъл, не. тъжно е. И, и хората, които трябва да са тъжни на екрана, не е Опенхаймер. Разбираш ли той е просто една, едно болче в цялата тази работа, в този целият комплекс от от начини по които човечеството регулира собствения си напредък. Така че този филм ти каза, че нали, прогреса, физици искат да се обучават. Така, точно обратното Та е човек. Това е, в крайна сметка, ако изхождаме от такава пестовичка гледна точка, означава, че ние сме загубени сме. Hmm. Нали, в смисъл, просто сме загубени, обаче пък сме велики. Защото много страдаме от това. Да ти кажа, от моят прочит пък през това нещо, именно се движи в посока как съответно да се дръпнем от ръба, така че да просто. Как? Просто да не стане това, което си представях, че ти ще стане. Защото аз по същия начин го анализирам. Мисля, според мен. Е... Ние те първо имаме да изобретяваме още доста технологии, които те първа да могат да ни убият по много специфични mm -hmm. начини. Дали ще е изкуствен интелект, който за тебе mm -hmm. там няма едиква си агентура и така нататък. Дали ще е нещо друго, което е също толкова екзотично, дали ще да. е нов тип бомба или някакви тип биологични оръжия, <coughs> или съответно <coughs> а, просто не намираме Достатъш адекватно ме... решение на климатични промени. Достатка, да вкараме въглероден диоксид. Достатъчно. То, то, то портфолиото Шудоем, нали, да, от неща, които могат да ни затрият, нали, само ще расте. 嗯。Mm. А, и съответно начинът по който аз си представям, че можем евентуално да, да, мислиме изобщо за тия неща, и като се интересуваме повече от такива неща, и като мислиме повече за науката за тези неща. Не мислиме за как да ядем чипс, нали, да си купим захарен памук и съответно да пием науката вино на, е Добре, Вмери... какво ще ти помогне науката тук? Виж, науката е, дето каза... Нали, интереса, ти... ме, интереса. Смисъл, то, цялото нещо все пак е свързано с това. Дали изобщо искаш да си заинтересован в това начинание, което ти е а, научно вишният прогрес. Защото ти ако не си заинтересован, ти не си типа избирател, който има значение в рамките на взимане на тия а, то решения. То проблема е точно в този е прогрес. Реално. Но може, но и решението е там. Нямаш а, как. Не, не е, защо решението да е в проблема? Ти е, Напротив. Че, защото има, им, имаш неинформирано мнение, бе. Защото до това но, е... То, виж, аз нямам никаква нужда да съм информирам как действа атомната бомба. Никаква нужда. Но знам какво, какви са последици от нея. Разбираш ли? Не? Нека ти дам да. следния пример. Имаш Абсолютно ужасни стереотипи на два типа души. Нали, е просто не се интересува от научно-технологически развойни дейности и така нататък. Като няма контекст. Той не знае кой е Опенхаймер. Няма никаква идея какво се случи. Той си живее относително качествен живот и без това нещо. Всичко е супер навънка, Има там почки, по където малко плюе, че плюе, съответно, по кмета на съответния град, където живее. Нали. Всичко 6. На него проблемите. Нали, а рамката на проблемите, с които ще се занимава, са нещата, за които него го касаят и интересуват. И съответно, той за тях ще гласува, за тях ще иска да му се адресират. За него проблем ще е, че някой е написал нещо много грозно във Фейсбук. Альтернативата е ти да имаш все пак контакт за тия неща. Дали ще е климатични промени, дали ще е свързани с ядрен риски, и така нататък. Ти трябва да знаеш за тези неща. Ти трябва да се интересуваш. Защото, каквото сме си говорили преди, че е много трудно в момента си информиран, нали, защото това звучи като някакво титанично усилие, ти все пак имаш тази отговорност, която по някакъв начин трябва да можеш да, да действаш прямо не, нали, не, не, мога да, да си не информиран. Единственият начин, по който да бъдеш нещо, което прилича или доближава а, достатъчно адекватен избирател, ако все още живееме в някаква факана демокрация, е съответно да аз импотично да стигаш до такава информираност, поне за тия важни теми, така че да не отиваш само да гласуваш за това как да ти е по-удобно, а съответно за неща, които имат от някакво не само обществено, не само национално, а от световно значение. Ти това това и така, и не е така, защото пак ти казвам, науката специално, нали, говорим за точните науки няма да дадат никакъв отговор. И какво като го разбереш? Нищо. Аз пак, виж, пак мога да говоря, пак споменавам това за атомна бомба, защо без само, да съм физик. Защо само точните науки? Ами някак си това... аз така разбрахте. Ти имаш предвид какви науки да се интересуваш. Мо... тук аз нямам предвид да, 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 се интересуваш само от физика. Мога да се интересуваш само от физика. На ми много интересно да, да се занимавам да, бе, с физика. Да, да, въпросът е, че това няма да ти помогне да разбереш проблема атомна бомба, разбираш ли? Който е, когато го поставим в контекста на унищожението на човечеството, uh -huh. Развиш, ти ще разбереш, нали, кога да го разбереш, като видиш наистина няколко снимки, може би това е един доста, един от а, безспорно, как да кажа, ефектите на, на Хирошима е нали, тази визуалност на, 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 смърт, uh -huh. на унищожението, което може да даде тази. Затова тези, тези, тези кадри са важни, uh -huh. защото те показват на какво сме способни. Чи hmm. Че ние можем да трепим хора без да не мини около. И, го правим. и го но го показват по такъв начин. Да. Наистина, мари, запомнеш се. Не е случайно тази гъба толкова много. защо hmm. се е слоали на... Защото е маркетинг. Да. моето единствено yeah. желание в цялото това нещо е както вие, що степен да Това, е, това, това е много преди него. Е, че... Аз бих предпочел, нали, то е субективно, не е на база да. на някакви научни проучвания, които са да. направи така нататък, че субективно бих предпочел да живея в общество, което е по-добре информирано за научно-технологичния ни прогрес. Това, което също не изключва нали, разговора нали, за, за, този, за този прогрес, то не изключва съответно а, нали, история, не изключва социология, не изключва всичките неща, които обезпечават съответния прогрес. Добре, окей, тая думичка прогрес не е. Информацията е добра, но прогреса не е, как да кажа, главната ги не е червената шапчица. Нали смисъл, е, е, не е се протагониста. Да, ние, ние с тебе имаме... нали, е проблема. Може, може, ма, смисъл... До някъде. Той, той трябва да се регулира. той трябва да се балансира. Хайде така да се каже. Не да се премахне. Да се балансира. Тоест, съм вкарването на информация за прогреса не трябва да бъде апологетична. Тоест, при нали, теб, или това, което чувам, може би нали, това изкривява е моите уши ги изкривяват е нали, тези неща, но а, виждам апологията на броя. Ти се информираш, за да виш колко е добър прогрес. Ето това, не мен не ме не свържи, това. Да бе, аз ти казвам, че това го чувам. И, и това, това е нещо, което аз исках да възраза. Нали, че, не да се информираш за прогрес, а да се информираш за процесите, които се случват. И да видиш кой от тези и процеси, са? къде отива. Как, mm. си действат, как си взаимодействат, как се взаимно могат ли взаимно да се балансират, какъв баланс искаме да постигнем. Да имаш и така мнение. Е, е, за е, да, и не по-скоро да. А, тук съм съгласен, че трябва да имаш по-скоро интерес. Не, не толкова мнение. Защото ако а имаш ей... мнение и влезеш с мнение, имаш, има, има, риск. Ако а, а, ти пак можеш да имаш мнение без да имаш интерес, което е още по-лошо. Е, по Именно. Да, и само но... може би интересът е по-добър. И да се пазиш на мнението. Едното следва другото. Да. Но Защото иначе по-лошия е резултат е да имаш просто неинформирано общество с мнение. Е, това... То, но ние това имаме. Да, да. Моля се. Значи Истанбулската конвенция беше типичен пример за общество с много ясно мнение, без никво информиране. С какво yeah. говориш ти? Че ние живеем точно в такива и има okay. си начини по които това се, нали, подхранва, нали, това е част от реалността, която не да, да, свръхреалността. Да ви хареса, че успяхме да завършим епизода с Истанбулската конвенция. Разбира се. Така трябва. Гледай, влязохме с а, час и половина yeah, с 5. Ще с, конкурира с, с за билките. Опенхаймер. <laughs> Няпа да е по и <laughs> е по-дълго и по скучно Сега ще направим още едно, което е само за Барби и ще стане 3 часа. Така че хора, ходете гледайте филма, защото а, не. очевидно няма не, да, така. Няма да се случи по-скоро. Те по са огледали, значи няма да гледат това. Да се надяваме, иначе най-вероятно сполнахме някакво количество mm. неща, но както и да е. Кой ще гледа такъв епизод без да Кой ще гледа това? Так, кой ще го слуша? <laughs> <ли>? <laughs> Еми, освен да благодариме на нашите слушатели и, или зрители, които а, хванаха първия епизод след нашата няколко месечна почивка, да се надяваме, че ви е било по-скоро интересно. А, отдавна съм се джавкал състоян, което ми носи доста удоволствие. <laughs>

Оха. Но е много приятно да си скачаме по главите. Трябва, трябва, да го направим като някакво такова медитативно упражнение. Нали? Е, Холивудско, тук като можем да не, защото, да скачаме. защото преди Реално. дойда, бях нервен, бях такова, нали, има смисъл, чувствам се нали, напрегнат, но тук съм стоил и съм се сбърчкал, нали, цял ден съм си говорил в офиса и сега като си поговорихме малко с тебе за, за, за ядра на война и за, за целият ужас, нали, който който пестои по съм така Е, колко е хубаво в света, нали, всъщност. да? <laughs> <Вярна> е. <laughs> Да. Mm -hmm. Еми добре, хора, благодаря, че бяхте с нас. Ако това, което правим ви харесва и искате да го подкрепите, има серия начини, по които можете да го направите. Един е просто да споделяте информация на, на, ваши приятели, да препоръчате евентуално нашите подкасти или събития, а, евентуално да ни върнете също обратна връзка за някои от тях, прямо от тази тема и други теми, които биха ви били интересни. А, можете съветно да пишете за тях на нашия Facebook или Instagram. Да кажете, че пимо искате да обсъждаме не само нещата и Попенхаймера, може би и някакви други филми, които а, не винаги стигат до подкаста. И не на последно място, можете да ни подкрепите и по чисто а, долен капиталистически начин, като отидете на raciot.bg на колене черта Support. Благодаря, че бяхте с нас и до на следващия път.